Дръсти! Трятне на праскова, мляко с мед и формичката така. И това ми прасковата. Чакай малко. Това на цялата се хлеба. Класове. Нали, да, малката лъжичка. И още една. Нали как бъркам само. Добре. Сладко. Клепано положение. Ох, Алица! Ти знаеш как трябва да бъркам, че... Ами ръката ти? Да, знам. Да, чакай. Добре, давайте до края. Сега догоре. Да, не чипука. Давай, цяла лъжица. Чиста лъжица. Я съм госпожичка. Добре, стига. Добре. И сега трябва да направим още. И стоп! Още три трябва да направим, стоп.